На Черноморието облачността ще е разкъсана, ще духа слаб северозападен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 13 и 23 градуса, на морската вода между 10 и 13. Вълнението на морето 1-2 бала. Автобусите на градския транспорт се движат по разписание. Пристанище Варна е отворено. Полетите на летище Варна се извършват по график. Повече информация може да получите на телефон 052 573 323. В неделя времето ще остане без съществена промяна. Ще духа умерен северен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 14 и 24 градуса. На морската вода между 10 и 13. Вълнението на морето 1-2 бала.